представям Давид Клаудия Иван Танев, който се провали малко в музиката заради фънки и наднорменото тегло. Не мога да го кажа. И сега ето го. И дубъл едно. Ето го, айде, бързо. Здравейте! Забрахме да кажа дума. Чакай. И камера! дубъл едно. Здравейте! Как се казвате? Откъде сте? Какво ще изпълните? Танев се казвам, на 22 години, не сте мен, все още. Да ни вярваш. По-нагоре дигни телефона. Така. Искам да задам въпрос. Може да не обменим кой ме е любимия певец? Или певица? Ами, значи от дете харесвам... От дете харесвам... Кажи кой харесва? Кой харесва, значи? От дете харесвам Преслава, от 5 клас пее песните Гаргана. Преслава, не говоря. И то не дачава. Добре! Бягай и да страни. Какво ще ни изпеете днес? Ами, ще ви изпея една хубава песен на Преслава, Невено моме. Окей, давай. Здрасти! Иване, давай. Как си чичо, Христо? Ще ме чепеш една чаша вода после. Те го спрали пак. Тя е водата е спъри. Добър от две! Който се приберете. Давай, давай. Добър от две! Какво ще ни изпеете днес? На Преслава. Ще ме си помня. Невено моме. Давай. Започвай! Искам да я кажа, че обичам от сърце. Начало! Начало! Ти бе! Ще ме види като го пуснеш видео. Няма да те видя. Аз ще забраня да гледам. Не ми се оплаши. Добър! Ще го кажем после. Да. Добър! Добър! Добър три! Аре! Имам YouTube, ще го кача в YouTube. Да, не съм ти казах, бе! Ей! Виж, бяла стана. Не, молеста. Видя го. Как някаква страна. Баща да ни казвам! Аз не съм гага. Бяха чула едно. Невено моме, невено, изгоря младо иззелено, че ми е моме, невено, сърце за тебе родено, отидох коран, да ора, ще ми се чуи работо, ще ми се чуи работо и то пролята, кога накрая излязох и се на слънце помолих, залязвай слънце, Направи го. залязвай слънце по-скоро, че ще в село да ида, че ще в село да ида, мама Невена да видя. Благодаря за вниманието! Чакай. Ласкайте, какво се случи? Бе, ужасно! Уникално видео! Дайте! 1000 лайка! Ако съберем 1000 лайка, ще ходим! Чакай! Съберем ли 15 лайка, ще пуснем още едно такова. Значи, искам да ви покажа. На банката израстаха тук косъмчините. Което аз лично се опитах да само запомня. Което? Да запомня целия банка, ще запомни. Пламни, искам да благодаря за... Ще взема нощта и ще го Искам да благодаря за Чоп, ще настана! Подкрепата на кой? Чакай, не хващаш камерата. Аз го харесвам, бе! Жалко дубъл едно. Ама нима парай. Дубъл! Който беше там, бе. Който беше там. Ай, това беше края на видеото. Искам да кажа! Харесвайте, за да има още такива. Бай!